Здравейте! Днес приключваме тема емоции, поне за сега. И вярвам, че за тези седмици вие наистина успяхте да подобрите своето емоционално състояние, наистина да се научите да изживявате някои емоции. Вярвам, че тези упражнения, които ви давах, са били полезни и благодаря за вашите коментари, въпреки че по този начин ги измолих, но ще ми е приятно да продължим по такъв начин да ги пишем тези коментари. За вас не е нещо сложно, нека да бъде взаимообмяна на усилия. Да, аз от своята страна полагам усилия да запиша видео, да го подготвя, да го запиша, да го кача, а ваша задача е само да го прегледате и да оставите обратна връзка. Добре, и разбира се, ние можем много да говорим за емоции, можем много да говорим за това как да ги изживяваме, но за да не се превърне този цикъл, който аз подготвях за емоции, просто в поредното нещо, много е важно да разберем едно нещо. Емоционална хигиена, това е като миене на зъби, само за душата. Важно е да се научим всеки един ден да правим нещо за своята емоционалност, за своята емоционална хигиена. Ежедневното почистване на чувствата ни пази от натрупване. Тоест, наша задача да се научим ежедневно да правим действия за изчистването на своята душа. Защото тя не е по-мало ценна от зъбите, от тялото и така нататък. Затова предлагам упражнения, което предлагам просто да го въведете за себе си, просто за своето ежедневие. Да? Някои от упражнения може също да продължите да ги правите, например като дневник на емоции, наистина ви препоръчвам, но точно това упражнение, което предлагам днес, то си е вид дневник на емоции, да? Което наистина препоръчвам да продължите да си правите, независимо от това каква тема минаваме, каква тема разнищваме в YouTube, да. Вярвам, че емоции, това е нещо, което трябва да работим постоянно, да, защото за да издържаме обстоятелства, през които минаваме, за да може да сме от полза за нашите близки, за обществото, необходимо да правим тази емоционална хигиена. И какво предлагам като упражнение? В края на деня напишете 3 емоции, които сте преживели и признайте ги без обяснение и оценки. Просто днес се ядосах на това. Днес се зарадвах, когато стана това. Днес тъгувах, защото се сетих за това. Днес се страхувах или тревожих се за това. Изпитвах вина за това и така нататък. Тоест, идеята е там да се научим ежедневно просто да изчистваме своята душа чрез елементарно действие. Това няма да ви отнеме много време. Това ще ви отнеме, може би, 2-3 минути. Не е чак толкова, но максимум 5, да изброите някои неща. Но това ще ви поддържа вашето емоционално състояние в добро, здравословно ниво. Затова как да кажем, важно е да правим упражнението и разбира се от утре реших да продължа с тема за граници. Ние ще я разнищваме доста дълъг период, защото има какво да се каже по граници, но разбрахме се от вас, задачата е да ми оставяте обратна връзка, за да ми е приятно да продължавам да ви записвам тези видеа и да подготвям темите. Също така, споделяйте тези видеа, защото са много ценни и мисля, че за някои хора наистина безценни са. Също така, последвайте канала, ако гледате тези видеа за първия път, защото още много полезни видеа ви подготвям. Също така в нашия канал има и много вече готови видеа. Затова нека да бъде прекрасен ден на всички вас и утре започваме новия цикъл. Чао, чао!